Здравейте! Здравейте, хора! Това е първият епизод от моята поредица подготовка за баба, която реших да направя. И сега ще ви кажа накратко какво да очаквате от нея. Както някои от вас знаят, вече около 4 месеца съм в период на покачване на мускулна маса и определено съм качила мускулна маса, но заедно с това съм качила и определено количество излишни подкожни мазнини, което естествено е неизбежно. Та през следващите 3 месеца аз ще свалям килограми, за да бъда в по-добра форма за идният бал, както и за лятото, разбира се. Като през този процес на подготовка ще споделям с вас информация, която ще ви помогне да подобрите своята визия, да се подготвите и вие за своя бал или за идното лято и като цяло да се чувствате по-добре във вашето тяло. В този първи епизод ще ви покажа как изглеждам в момента, в началото на подготовката, за да може след това да сравним с крайния резултат. Също така ще ви кажа как ще подходя и какво точно ще направя, за да сваля килограми и да запазя качената мускулна маса. Ще ви покажа някои мои хранения, както и една моя тренировка. Затова да не губим повече време и да започваме. Супер развълнувана съм за този кът и нямам търпение да започна, не знам за вас. Но, айде! Всяка сутрин си записвам на този лист килограмите, които съм. Това го правя доста време насам и ви препоръчвам и вие да го правите, за да може да следите прогреса си по-добре. Та ето и как изглеждам в момента на 58 кг. Определено съм качила и мускулна маса, и подкожни мазнини. Знам, че не изглеждам както преди, но понякога трябва да се правят жертви и да се омазни малко положението, както се казва, за да може в дългосрочен план да се постигнат по-добри резултати. Като за тези, които не са запознати, за да подобряваме нашата физика по-лесно и бързо, е добре да имаме периоди, в които покачваме мускулна маса и с тях определено количество мазнини, разбира се, както аз направих тези 4 месеца, и периоди, в които изчистваме тези излишни мазнини и се опитваме да запазим покачената мускулна маса. Тоест това ще се опитам да направя аз през тези следващи месеци. Може би ще гледам да сваля около 4 кг, не съм напълно сигурна. Колко искам да сваля, по-скоро ще гледам да се харесвам как изглеждам. Сега искам да ви обясня и как аз ще сваля килограми, като предполагам повечето от вас знаят, че за да свалим килограми трябва да се храним в калориен дефицит, т.е. да приемаме по-малко калории от тези, които са необходими да поддържаме тегло. Аз в момент съм 58 кг, както казах, и поддържам килограми на около 2000 калории, т.е. за да сваля килограми аз ще трябва да приемам по-малко от тези калории. До днес калориите ми бяха в тренировъчни дни около 2050, протеинът ми беше 118-120, въглехидратите 250, а мазнините 65, а в нетренировъчни дни калориите ми бяха около 1700, протеина беше същия, като въглехидратите бяха 160 и мазнините отново бяха 65. Като в тренировъчните дни ям малко повече калории от нетренировъчните дни, защото усещам, че по този начин имам повече сила и енергия в деня на тренировката. И тъй като започвам да свалям килограми, ще трябва да ги намаля. За начало ще намаля въглехидратите с 50, а мазнините с 5, а протеина ще го запазя същия за сега, като в процес на сваляне може и да го увелича. И по този начин новите ми калории и макронутриенти може да ги видите на екрана. Ето тук ще излязат калориите и макронутриентите. За тези, които са нови в канала и се чуят какво означават понятията макронутриенти и не знаят как да пресметнат колко калории макронутриенти трябва да приемат, за да постигнат своята цел, просто вижте линка долу в описанието, той ще ви отведе към 3 клипа, в които обяснявам всичко много лесно и просто. След като изгледате 3-те клипа, ще разберете основите на храненето и ще знаете как да подходите и какво да правите. Колкото до това дали ще правя кардио докато свалям килограми, сега в началото няма да правя, просто ще намаля калориите, както вече казах. Вече в процеса на сваляне на килограми, ако не искам да намалям повече храната, ще включа малко кардио за допълнително горене на калории. Добре, време за първото хранене с деня, закуската. Като мисля да направя протеинови палачинки, тъй като в последно време доста често хапвам протеинови палачинки за закуска и доста ми харесва. Така че, айде палачинки!
Продуктите, които ще използвам за закуската, са 4 цели яйца, 1 банан, 60 грама трици и една доза протеин на прах. Готови и това са макросите и калориите към тях. Искам да ви покажа добавките, които пия сутрин заедно с закуската. Три хапчета от омега 3, едно от B комплекс, едно от витамин С, но в момента няма витамин С, това е кофеина. И две хапчета от витамин D, пия две от витамин D, тъй като в момента е зима, знаете, и няма много слънце навън. И пия по две хапчета. Отиваме на зала и заради това бавнярче, отиваме в 5:30, трябваше в 4. Защо заради мен? Защото си бавен. Поне ми носи целия багаж. За да може да се цъкне на телефона. Не е вярно. Нищо, това е приятел мечта. Ет! Една розова мечка се запътва към фитнеса. Боличка. Мечка. Даже издава и звуци. Вижна хората, взех книжка. Не си взела книжката, а взе си изпита. Книжката още не си я взела. Питакаш по един документ, се вадя. Ми ако не ти я дадат. Преди всяка една тренировка правя упражнения за преактивация. Това са някои от упражненията, които правя, разбира се, понякога правя и други, но реших да запиша да ви покажа тези упражнения. Това е една от моите тренировки за долна част. В някои от следващите клипове ще говоря по-подробно за това как тренирам. Като ако вие се чуете по каква програма тренирате, то долу в описанието има линк към безплатна тренировъчна програма, представена от мен в 3 клипа, така че определено я пробвайте. Добрата тренировъчна програма плюс калорийния дефицит ще променят физиката ви, така както не сте си и представени. Така че без да ви мързи, изгледайте и приложете наученото от клиповете, които са в описанието и ще им благодарите. Всяка тренировка си записвам сериите и повторенията, които правя, като по този начин отново мога да следя прогреса по-добре. Препоръчвам ви и вие да го правите, купете си някаква тетрадка, в която да ги записвате, или ако ви е срам да ви гледат в залата, просто ги записвайте на телефона. Сега слязахме до Лидъл, да се конзервираме някакви неща. Месо, кисело мляко, извара. И така. Сладко картофче за сладко бебче. Ужас. Thank you.
Вече сме от дома, часът в момента е 8:30. Да, стана доста късно, тъй като се замотахме в Lidl, като цяло в залата се замотахме. И сега ще си направя след тренировъчното хранене, което ще ви покажа. Ще си направя паста Tagliatelle. Мисля, че така се произнася. Видях я в Lidl, много ми се прияде като цяло. За една порция пише, че е 125 грама, така че толкова ще сложа. Ще ги сваря ето в тази денджера и ще използвам и тези зеленчуци. Тъй като от паста няма да се набавя почти никакъв протеин, ще изяме това кисело мляко, този йогурт с вкус на горски плодове, който между другото е доста вкусен, взех си отново от Lidl, и една доза протеин на прах, този, който ви показах сутринта. Ето така изглежда и след тренировъчното ми хранене. Това са калорите и макросите за пастата с зеленчуци, а това за киселото мляко, йогурта и протеина на прах. В момента се мъча след тази каша. Дойде ми малко в повече, понеже паста така доста ме наяде. Но сега ще оставя кашечката в хладилника, ще вляза да си изкъпя, след това ще си я доям. Радостинчо сега ще изпие Next Ginger Shot-чето. Мен само от една глътка ми става гадно. Да, за имунитета. Айде, давай. Нямам батерия, бързо. Гад. И е гадно фига. Ти как го изпиеш наведнъж не пари. Но. Ужас. Дояждам си кашчиката и в момента отцветявам табелките, които ще ни трябват за утре, понеже решихме да запишем ето Ива, Ради. Довършвам ги, трябва да направя още две, които сега чак се замислих. Понеже утре решихме да направим клип, предизвикателство, кое по-вероятно да. Ще отговорим на вашите въпроси, които зададохте на Instagram сторито ми. Така че, когато този клип е качен, предизвикателството също ще бъде качено. И ще има линк долу в описанието. Ще приключа този епизод до тук. Надявам се да ви е бил интересен клип, да сте извлекли някаква информация от него. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала ми, също така не забравяйте да натиснете камбанката, за да може да не изпуснете и следващият епизод, както и останалите видеа. Благодаря ви за гледането и ще се видим скоро! My heart and fire.